Мае хит! Хит ему только пустляк! Пароза за бъдничния интернет. Да, където пароза се набира много по-лесно от хвоти. Някога 12 години съм търсил този хит. Още не съм го намерил. Легендарен е този хит. Легендарен е даден са, но не колко това. Само да не ми спре. Батерията ти да свърши. Онни. Снимаем. Аплодисменти, дами и господа, за Константин Цеков от ФСБ, една изобразена точка с тая банда. Група, която ние по-малко сме се учили, ако гледаме, много силно.